След поройните дъждове през последните седмици милиони кубически метра вода преминаха от залятите землища край Бургас към езеро Мандра, които чрез преливниците, монтирани във водоема, поеха към морето. Гледката е впечатляваща най-вече, защото на мястото се събраха хиляди представители на различни видове птици. Буйната вода, която преминава през него, носи риба, носи хранителни вещества и всъщност тези рибоядни птици затова се струпват в много големи количества. Водата просто омаломощава римата, замайва я и в момента, в който водата се премине и се поуспокои, и те могат, направо рибата има сервирана на трапезата. Сред най-атрактивните видове, които могат да се видят буквално на метри от пътя, са кадроглавия пеликан, големия корморан, сива и бяла чапла, както и някои видове чайки. Но кадроглавия пеликан цяла зима е тук. Мисля, че сте го виждали, бургазлии го знаят, той прилета над града. Защо? Защото се храни в Мандра, в Вая най-вече, а пък нощува на езерото, Атанасовското езеро, на неговите диги. Но ето тук, зад гърба ми, в момента има и млади, има и възрастни птици. Хората могат да дойдат и да им се насладат още известно време, защото скоро те ще отлетат към Сребърна, към Персина, ще отлетат малко по-на север. Въпреки необичайното време от годината, в Мандра могат да се срещнат и щъркели. Този вид обичайно мигрира през зимата, търсейки естествената си храна. Винаги са оставали зимуващи щъркели. Това, ако се разроват старите книги, има го още описано преди 100 години. В последните години остава малко по-голяма бройка и остават редовно, просто защото тези птици се хранят по сметищата. Бургас е известен именно с огромното разнообразие от птици, които привличат интереса както на орнитолозите, така и на любителите на красивата природа.